Защо всички коли вече са бели, черни или сиви? Погледни пътя около теб. Забеляза ли, че повечето коли са черни, бели или сиви? Това не е случайно. Ето как цветовете в автомобилната индустрия изчезнаха. Ако търсиш нещо различно, MrCars.bg има уникални обяви за коли, които няма да видиш на всеки ъгъл. През 2005 година над 50% от автомобилите бяха в ярки цветове, като жълто, червено и зелено. Днес под 20%. Какво се случи? Автомобилните компании започнаха да режат разходи. По-малко цветове, по-евтино производство, по-големи печалби. Но има и нещо по-интересно. Цветът вече е лукс. Само 12% от Chevrolet идват в нестандартен цвят. При Lamborghini 44%. Производителите вече продават цвета като екстра. А ако искаш автомобил в цвят, който наистина те отличава, разгледай обявите в MrCars.bg. Може би там те чака колата на мечтите ти. Преди виждахме крещящо мандаринено, Plum Crazy, Go Green по улиците. Днес сиво и черно навсякъде. Това ли е бъдещето? Или цветни